Тази малко известна локация близо до София може да бъде дълго търсеното от вас място за парти, събитие на открито или закрито, летен отдих, сватба и какво ли още не. Добре дошли в Щъркелово гнездо. Едно място, което съчетава гледка, простор и възможности. Тук това лято ще организирам пиано-бар под звездите. Вечер, в която музиката среща природата под открито небе. Мястото е идеално за романтичен уикенд, вкусен обяд, разходка с лодка или джет. Разполагат с външен и вътрешен ресторант с панорамна гледка към язовира и двата стилни, уютни и просторни. Аз съм пиар и събитиен мениджър с 15 години опит и препоръчвам само места, където съм работила лично с клиенти. Тук съм организирала сватби, частни партита и абитуренски балове и винаги с успех. А знаете ли, че точно тук сме снимали и видеоклип с известна българска певица? Приказна красота, нали? Това вдъхновява. Може да отседнете в уютни стаи с всички удобства и големи тераси с изглед към язовира. Само на 40 минути от София и на крачка от Самоков. Щъркелово гнездо ви очаква. А аз ви каня да създадем спомени под звездите.